Минути след 17.30 българско време е момента, в който казваме добро утро на Чикаго. И Ралица Василева, която ще анонсира своята емисия новини след около час. Здравей, Ралица! Здравейте, Надя и Илия. Наблюдаваме ескалацията на конфликта в Сирия. Научаваме днес повече за тези първи руски атаки от военни кораби в Каспийско море. Русия вече атакува екстремисти в Сирия по въздух, суша и море. Тази ескалация на конфликта днес предизвика остра реакция от НАТО. Алиансът поднови уверенията в защита на всички членове, включително и Турция, която обвини Русия, че наруши въздушното пространство два пъти този уикенд. Също задаваме въпроса, търсим отговор на въпроса, ще стане ли България център на високи технологии в Европа? Търсим отговор на този въпрос от вице-президента на Европейския съюз, Кристалина Георгиева. Разговаряхме за шанса технопарка София да стане център на стартапове, както тя каза, в Европа. Какво пречи на растежа на българската икономика и също дали тя ще се кандидатира за топ позицията на ООН? Имам една прекрасна новина. Радвам се, че мога точно на вас, с вас да я споделя. Ние имаме първата инвестиция по плана Юнкер за България. 200 милиона за малки и средни предприятия. Там вече се очертава и терена за стартъпс. Какво значи практически? Това значи, че за региона срещите на хората, които имат идеи за стартиране на бизнес и хората, които имат пари, ще бъдат на българска платформа в контекста на работата на нашия технопарк. И ще видите интервюто с Кристалина Георгиева в предаването в 19.30. А също тук в Америка една тема, която е една от водещите в медиите. Това е разследването на американските власти. Те разследват как стотици автомобили на Тойота са попаднали в ръцете на ислямска държава. Нашият репортер Цвета Тюлева търси отговор на този въпрос. На Тойота много ясно показва начина, по който функционира ислямска държава. Като мафия, гангстерска организация и бизнес корпорация с неограничен капитал. Клипче от нейния репортаж е Цвета е тук до мене. Заповядай. Всъщност, това, което ти разбра, че това не е ново явление, така, нали? Да, точно така, Ралица. Разследване на нашите колеги от телевизия ABC показват, че заради подозрение, че автомобилите им са използвани за терористични цели, Тойота затварят своето представителство в Сирия още през 2012 година. Но веднага след това продажбите в съседен Ирак нарастват и то три пъти. За сравнение, през 2011, когато представителството все още функционира, са продадени 6000 автомобила на Тойота, а през 2013 и 2014 година тази цифра е три пъти повече. Американските власти разследват случая и за сега заподозрени са ISIS. Добре, ще гледаме с интерес. Ще покажем твоя репортаж в 19.30. Надя и Илия, ние сега се връщаме да работим по емисията. Благодаря ти много, Ралица Василева от редакцията на BIT в Чикаго. Новините започват в 19.30 българско време, което е 11.30 в Чикаго.